взимането на 50 000 лева и след това не се задържат трайно в сектора селско стопанство. Или правят инвестиции, които инвестиции на практика не са чак толкова икономически изгодни или не са реално чисто селско стопанство. Пример с червени префорийски черви, мисля, че е много показателен. Тоест, програмата за развитие на селските райони в следващия период ще се прилага доста по-съвършено. И включително по отношение на младите фермери. Те имат преференции и по отношение на инвестиционните мерки, ще имат най-вероятно допълнително подпомагане по директните плащания в следващия ранов период. Но само тези, които имат 4 проекти и трайно искат да се занимават с земеделие. Не които правят проекти след самото финансиране на самия проект. Тоест, младият фермер е добър старт в кариерата, но таблицата за икономически единици ще бъде изчистена от аномалиите, които в момента всички сме свидетели, че има. Защото градинските домати, примерно, аз бих заместил с домати на тепна конструкция, защото аз самия съм гледал домати на тепна конструкция. Доста по-трудно се гледат, нормално да носи по-голяма квалификация. Продължаваме нататък. Какво е новото и в финансовите инструменти, свързани с програмата? Предвиждаме няколко неща. Първо, така наречения солидарен фонд, който е нов финансов инструмент и за самия Европейски съюз и ускорено правим разработки по отношение на така наречения солидарен фонд. Какво представлява той? Този солидарен фонд, в него ще се капитализират някъде около 50 милиона евро, 100 милиона лева, които ще се задействат при настъпването на определени бедствия и аварии. Тоест, ако не дай се може някой да удари предушкото или някой животновъд да удари жертва. Не е въпросът да изместваме застраховането, защото това е право до някъде задължение на самия земеделски производител. Но ние искаме да имаме гаранция, че държавата е помогнала на даден земеделски производител да остане земеделски производител. Което значи при настъпване и констатиране на определени такива събития, този фонд да може да подпомогне на даден земеделски производител за бъдещата година. Тоест частично 30% да плати от разходите, свързани с семена, торове, горива, за да може той да остане в бранша, да остане земеделски производител. Другото, което разработваме е така наречения гаранционен фонд, който познавате, който обаче е доста тежък като процедура. Той взима относително, как да кажа, не се харчи много функционално заради малкото поемане на риск от самия гаранционен фонд. Искаме да разработим много и разработваме много лесни схеми. Тоест, имате проект в държавен фонд земеделие, инвестиционен такъв. Гаранционният фонд ви издава при определени условия банкова гаранция за 80% от инвестицията. Вие се намирате в банката, но при 80% кешова банкова гаранция, т.е. не е със залагане на имот, който де-факто като мине оценка и всъщност става на 30% обезпечение, съответно да има много по-лесен достъп до кредитен ресурс. По-скоро се стремим да направим банкови продукти, които да управляват риска, вместо да искат предварителни гаранции за него. Съответно, това предразполага и към новата програма за така наречения текущ мониторинг. Не само да се одобри проекта и до неговото плащане, никой не се интересува от него. Предвиждаме 3-месечни проверки на всички проекти. Най-малко заради това, че знаете, че много от проектите и заради финансов ресурс не бяха изпълнени или някои общини не си изпълняват проектите. Но ние не можем да отпишем тези проекти. Съответно, не можем да дадем средствата на други фермери, които наистина имат нужда, а това заплаща дадената програма. Тоест, в новата програма ще има и така наречения текущ мониторинг, който включително ще се ползва и за управлението на риска. Тоест, дали се изпълняват проекта както трябва и съответно дали ползвате банковата гаранция, която е издадена по предназначение. Но това са много лесни схеми, които няма да докарат утежнение на административната тежест на земеделските производители, по-скоро ще им помагат. Другото, което е службата за съвет и земеделието, пълно преосмисляне на нейната дейност. Службата за съвет и земеделието и другите институции трябва да са близко до хората. Включително с така наречените типови проекти, особено за най-малките земеделски производители. В новата програма има тематична подпрограма с достатъчно много средства само за малки земеделски производители, които много лесно да могат да си купат, примерно, витрина за директна продажба на продукция, или пък доилен апарат, или пък хладилник да се съхраняват лято, или пък всички неща, малки неща, които имат нужда от тях. Отделно без да се бият с големите земеделски производители, т.е. приемат сте при облегчени условия, включително програмата и за малки земеделски производители. Айде стига съм говорил толкова за програмата, защото програмата е една част от нещата.
Тези приоритети, които ги казахме, какво значи да са приоритети? Значи на практика да има първо държавна политика, която да ги благоприятства и след това да има повече средства за тях. Няколко са инструментите, които постигат политика. Едното е програмата за развитие на селските райони, която е инвестиционната част на тази политика. Тя не е най-голямата част. Другата част са директните плащания. Първи стълб на подпомагане в общата селскостопанска политика. Знаете, че от тази година вече беше обявено, че ще има подпомагане на така наречените първи хектари до 300 декара. Това, което позволява регламента, е с 60% по-големи плащания за първите 300 декара. Тоест едно допълнително подпомагане, което работи на практика за приоритизиране на прекрасната наистина като зеленчуко производство, трайни насъждения и малките и средни, преди всичко семейни ферми. Други въпроси в следващия рамков период, защото тази година, 2014 е преходна. В 2015 година ни предстои едно тежко решение на държавата. Не искам да предразполагам какво ще е то. Въпросът е дали ще подпомагаме наистина първите хектари, дали разрешените проценти за вързано плащане с продукцията ще бъдат приложени в 2015 година в България, т.е. част от програмата, около 180 милиона на година, да отиват при плащания, свързани с продукцията. Било то зеленчуко производство или качествени плодове, или други такива продукти, които са въпрос на национално решение. Другото национално решение, което трябва да вземем по отношение на директните плащания, е дали ще има таван на съответните директни плащания и до каква степен ще е той. Третия компонент е по отношение на държавното финансиране, т.е. средствата, които излизат от държавния бюджет. До тук се подпомагат немалко средства и в животновъдството, и по деминимиси различни схеми, и по отношение на качество на плодове, имаме немалко схеми. Тук въпросът обаче за какво точно отиват парите. Ще ви дам един пример. Първо по отношение на пак на плодовъдството. В момента се подполага на глава животно. Независимо от това колко е продуктивно, каква е породата, дали е контролирано по реда на българското законодателство за чистите породи. Не би ли трябва в крайна сметка първо да изсветляваме сектора, което значи, че аз съм фен на една друга постановка. Тоест подпомагане на базата на продуктивност. Същите средства се дават, но на заклан кланичен труд лицензирана кланица и тогава всичките, как да кажа, некоректни хора, които ходят крави като тротуари и отиват някъде в сивия сектор, дори и непроверени като животни, изчезват. Просто няма да е икономически изгодно да го правиш. Същите средства, които се дават за животните, се дават по същия начин на някога схема. Тогава не е все едно дали ще бъде високопродуктивно животно. Защото ако той ти дава повече месо или повече мляко, съответно ти взимаш повече средства. И изсветляваш на всичкото отгоре целия агробизнес по този начин. Това е един от примерите. Но за да го правим, трябва цялостна целенасочена политика по отношение на законодателството и на финансовите инструменти. Често се е говорило за стратегия за селското стопанство. Никога тя не е правилна. Има много разработки. Ще ви кажа моята философия за нещата. Стратегията за селското стопанство не трябва да е това каква култура, как се гледа. Това всеки агроном получи. Стратегията за селско стопанство трябва да е макроекономическата рамка на сегашното положение и на това, къде искаме да стигнем след 7 години, какъвто е рамковия период. Тя трябва да е с преференции по отношение на осигуряването на пазара. Тя трябва да е с законодателство, което да е адекватно, да се знае първо това е рамката и тя да е устойчива във времето. И след това всичките аномалии, всеки, който се опитва да прескача правилата в държавата, възползвайки за самия себе си, трябва да получава адекватното наказание. Това е разликата в българската водна политика в момента и с западните примери, които има. Селското стопанство е широчен сектор, той е регионална политика, той е младежка политика, той е социална политика. Много хора са заети в него в България. Близо 20% от населението на България се занимават пряко и хостелски заведения. Аз съм сигурен обаче, че вървим в правилна посока. Сигурен съм и, че брутният национален продукт от земеделие рязко може да порасне в следващите години. И то при взаимовръзка на базовите суровини
с преработката и с така наречената добавена стойност. Тоест, не би ли трябвало да се стремим към повече добавена стойност в България, повече пари произведени в България?